В едно малко слънчево село живеели малки същества. Наречени сънчовци, те били колкото слънчогледи. Но с лица, подобни на слънцето, с големи усмивки и очи, блестящи като звезди. Сънчовците обичали да седят на полето и да се радват на топлите слънчеви лъчи. Всеки ден, когато слънцето изгрявало, сънчовците отваряли своите цветни лица и изпращали лъчи от радост към всички около тях. Те карали хората да се усмихват, птиците да пеят по-силно, а цветята да цъфтят по-ярко. Но една зима, слънцето се скри зад дебели облаци и не искало да изгрее. Сънчовците започнали да се чувстват тъжни и уморени. Техните цветове побледняли, а усмивките им изчезнали, без слънцето. Те не можели да излъчват своята светлина и топлина. Едно малко момиченце на име Анна забелязало, че сънчовците са тъжни, тя решила да им помогне. Събрала всички свои играчки, които светеха, и ги занесла на полето. Запалила свещи и ги поставила около сънчовците. Когато сънчовците видели светлината, те се усмихнали, макар и слаба. Светлината на свещите им дала надежда. Те започнали да пеят тихо песен. А момиченцето се присъединило към тях, чувайки песента на сънчовците и момиченцето. Слънцето решило да се покаже. Бавно изплува отзад облаците и обляло всичко със своята златиста светлина. Сънчовците отново заблестяли. А момиченцето танцувало от радост, от тогава насам. Всяка зима, когато слънцето се скрие, хората си спомнят за малките сънчовци и за момиченцето Анна. Те знаят, че дори и в най-тъмните дни има малка искрица надежда, която може да запали голям огън.